отново лабук, но обаче от вида шарени. Ето, тук са видовете. Много искам да ми се падне. Розовото ми е любимото. И много искам това да ми се падне наистина. Добре. Сега, като ви... Аз не мога да ги отварям по този начин, затова ги красам. Добре. Така. Чакайте, че не мога да го изкарам. Добре. Ето го пакета, много яке. Добре. Защо го правя? Отворим го. Моля да ми се падне розово, наистина. Ето не го гледам. 3, 2, 1. И е супер, супер меко. Много е яко. Буквално вижте колко е яко. Да. Значи ми се падна лов. Да. Това е. Опа, му се върти главата. В миналото видео също се взимах лабубо и ми се падна синьото, но от нормалните. Даже котията ще я пазя. Лесна. Но малко ми се струва. Как си по-странно, защото в YouTube съм ги гледала, че са много по-различни, но може би в България са по-различни създадени. Не знам, ето. Но си ми харесва. И двете лабубота. Много са яки. И това беше... Чакайте, може би ще има картичка. Да, има картичка. Хора, паднало ми се не розовото. Паднало ми се ето това. Оранжевото. Което... Хапинес ли, как се казва? Много не мога да чета на английски, но ми прилича много на розовото. И чао!